Ja. Ама да, то... Я буду шепк. Ами, ще си така. Той се притеснява, усеща, че нещо се случва. Ето ми ги тя. Ето бе бъзля. Ето. Виж, за тебе. За тебе. Да, ето. Да. Браво на кучето. Браво на кучето. Да? Браво, миличък! Браво на кучето! Ето! Пак ли ще ме караш ти го набутвам в устата? Айде, изяш ти го! Бъзлю! Ще ме ядеш ли? Айде! Ето, яш ме! Браво на момчето! Браво на момчето! Браво на момчето! Ама трябва ти го дам на езика да ти го дам. Не, гладане, но много го е страх. Обяд хапна и като набавам и веднага да се замислим. Добре, че сега... Сега го е страх. Но ето, става. Браво на момчето!